Свалих 110 кг. Как се случи ли? Ето топ 800 съвета, които ще ти помогнат в битката с личните килограми. 3 да. Не 800. Спри да търсиш перфектния режим. Всичко работи. Важното е да си в калориен дефицит. Или с други думи, да приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш. Режимът е просто инструмент. Избери този, който можеш да следваш най-дълго. Започни да ядеш повече протеин. Месо, извара, яйца. Има едно основно правило. Протеина трябва да бъде между 1.6 и 2 грама на всеки килограм лично тегло. Той ще ти помогне да си запазиш мускулната маса, да не си толкова гладен и да си по-стриктен с режима. Третото най-важно нещо са тренировките. Най-доброто нещо, което може да направите за себе си, е да тренирате силово. Силовите тренировки дават сигнал на тялото, че мускулите ви трябват, а мазнините са излишни. Идеята все пак не е кантара да показва по-малка цифричка всеки ден. Идеята е да се изгарят мазнини и да се изгражда по-здраво тяло. Знам, че тези съвети не звучат много секси, но за съжаление това е истината. Всеки сериозно спортуващ човек ще ви каже, че това са първите неща, които трябва да започнете да правите. Ключът е в постоянството и дисциплината. Ако го спазвате достатъчно дълго, просто няма как да няма резултат.